Регионална библиотека Благоевград с нова инициатива, наречена Емоционална библиотека. Може ли четенето да бъде начин за изграждане на личния мироглед, както и да ни помогне да бъдем по-добри хора? Това ще разберем от репортера Миглена Медарова, която е в Регионалната библиотека в Благоевград и ще ни разкаже повече за събитието. Меги, здравей! Добър вечер от Регионална библиотека Димитър Талев. Добър вечер от Емоционалната библиотека, както веднъж в месеца се нарича библиотеката тук в нашия град. Малко повече информация за това и за тази инициатива сега ще ни даде Дора Ангелова, която е директор. Добър вечер, здравейте. Добре, всеки месец организирате тази инициатива. Чия беше идеята и каква е основната ви цел? Идеята се зароди спонтанно, тъй като с госпожа Димитрова се познаваме от дълги години във връзка с психологията. И по повод представяне на нейна книга, тъй като тя освен психолог и психотерапевт е и автор на книги, и по повод представяне на втората й книга «Часовниковата кула», интересът беше доста голям и аз просто й предложих: хората са жадни да говорим за емоции, да говорим за психология, да говорим за чувства, да говорим за това, което управлява нашия вътрешен мир и как можем да го познаем повече, съгласна ли си, при което тя веднага се отзова и така да ни гостува всеки месец, веднъж в месеца, по един час. Тя е достъпна за обществеността и читателите на града. Темата, която представяте, е как да опазим личните си граници и да зачитаме границите на другите. Защо избрахте да обсъждате именно това, именно границите нашите и на околните с читателите? Добър вечер и от мен. Да, това е тема, която започнахме миналият месец и поради големия обхват на тази тема и поради големия интерес, ние ще я продължим и днес. А защо е важно да ги обсъждаме? Защото когато човек има здравословни граници, всъщност има и здраве вътре в себе си, както на духа, така и на тялото си. И затова е изключително важно да знаем как да пазим личните си граници и как да не нарушаваме границите на другите. Библиотеките в минало време са наричани аптеки на душата. Така че няма как да не помага. Било то с книгите като едно убежище за мен и вярвам, че и за много други хора е така. Тоест книгите, библиотеките могат да бъдат като едно емоционално убежище за хората. Смятате ли, че днес хората все по-рядко се поставят на мястото на другия и не проявяват съпричастност към състоянието, в което се намира другия в момента? Това като цяло е проблем на нашето общество. Тоест, все още не можем да се поставяме на мястото на другия. Все още ние сме съсредоточени в страданието, което е вътре в нас и не можем да изпитваме истинско състрадание към другия. И поради тази причина е важно всеки човек да работи върху себе си. Емоционална библиотека е една възможност човек да започне да се вглежда лека по лека в себе си и който е готов да работи върху себе си и по-задълбочено, но когато започнем да се вглеждаме в себе си, само тогава можем да започнем и в другите да се вглеждаме. Доколко книгите, доколко библиотеката като сграда, като място, тъй като така, от разговора до момента разбирам, че и вие пък и много хора наистина приемат за по-специално, помагат за формирането на мироглед у човек? Мирогледа на човека се формира, когато е дете, първо от авторитетите, т.е. родители, баби, дядовци, учители, значимите възрастни за детето. И след това се формира и от информацията, която достига до детето. На днешно време информация достига по много начини до децата, но преди време информация е достигала предимно чрез книгите. Може би да кажем към каква тематика насочвате хората, когато им препоръчвате книги. Имам предвид и за деца, и за възрастни. Всеки сам преценява за себе си, защото ние хората си имаме нашата субективна реалност. И всеки един от нас преценява в дадения момент какво му е нужно. На някой ще му бъде нужна приказка,
на друг ще му бъде нужна психология, на трети ще му бъде нужен екшън. Тоест ние през книгите, през филмите, ако щете, можем да преживяваме нашия вътрешен свят и да се докосваме до нашия вътрешен свят. Помага ли четенето при стресови ситуации? По какъв начин една книга би могла да ни успокои или пък да ни прати в другата крайност? Със сигурност помага четенето при стресови ситуации. Може да ни успокои, тъй като ние докато четем, се пренасяме в друга реалност. Тоест, вече не сме в тази нашата тревожност, нашата страшна реалност. Не мисля, че би навредило. По-скоро може да навреди интерпретацията на прочетеното. Но то отново е субективно. Как правилно да разбираме това, което четем? Единствено с работа върху себе си. Иначе всеки един човек разбира субективно това, което вижда, това, което чува, това, което чете и начина, по който общува с другите. Благодаря ви. Работа върху себе си и може би малко помощ от хора като вас и като госпожа Ангелова. Така се разделяме. Нека още веднъж да кажа. Всеки месец тук в регионалната библиотека и вие може да станете част от емоционалната библиотека и да споделите своите виждания и мнения. Благодаря ти, Меги, за това включване. Успех пожелаваме на тази инициатива на Регионална библиотека.